отношение в цялата процедура и аз стигам до извода, че някой умишлено води и цели училището да бъде ликвидирано поради намаляне броя на учениците, които да се обучават в него. А това не е правилно, тъй като такива специализирани училища има само още две на територията на България. Едното е в София и едното мисля, че беше в Шумен, по нибърка. Трябва да се намери начин, първо тези деца, за да бъдат записани възможно най-бързо за тази учебна година, така че да не се налага родителите им да напускат работа, за да могат да се грижат за децата, и също така да се намери начин двете институции да работят заедно, дори на едно място, или да се намери по-подходящо място за регионалния център, където да може да развива своята дейност. Прехвърляне на държавна собственост става с решение на Министерски съвет или с съответно, ако е в ведомството на дадено министерство, ако в вътрешната уредба на, на съответното министерство има указания и с заповед на министъра. Тук реално всичко се случва на база на едно писмо. Тук в началото го дадахме по едно лище с кратко също описание и с друга информация, и предлагам да чуете и самите родители, защото наистина техният проблем е голям и сами може да видите и болката в очите на всеки родител. Две седмици преди началото на учебната година, къде ще учат вашите деца? Не знам. Със сигурност моят син към момента е ученик в Паисий Хилендарски. За съжаление обаче не може да се социализира вече в масово училище. Затова пожелахме да учи тук. Два пъти се явяваме на комисия, втория път сега в момента все още не са излезнали със становище, тъй като изискват на самата комисия нови медицински документи, които не съм и убедена дали ще успея до 15 септември да изкарам. Не знам къде ще учите. Колко време се развива тази процедура? От юни месец към днешния път. В кой клас е детето? Трябва да бъде ученик 6-ти клас. Вашия случай какъв е? Моя случай, дъщеря Вероника е първо учи в детската градина към това. Две години има. Затова я прехвърлихме в училище, защото тя има леко увреждане на слуха. Но тук тя се разви. Тя на 5 години знаеше две думи. Извинявате. Разбираме, че ви е тежко. Както каза госпожата, юни месец минахме на комисия, всичко беше наред и след някое друго време ни се обаждат от РИО-то, че нашето дете не може да бъде прието в това училище, защото 137 член, тя ни владеела жестомимични, затова не можела да се запише тук, но според мен детето ни познава всички тези учители, то се развива общо с тях. За мен тук е най-добрата среда за него, докато това дете ни се предлага е същото като на госпожата. Масово или това е ЦСБОП, което е същото като масовото. Така че няма смисъл да говорим.